Здравейте отново с въпросите ви от електронната ни поща, скъпи приятели. Георги Кулаксазов пита, в крайна сметка, колко режима има двигателите на Мерцедес и Ред Бул в квалификационно, в състезателно темпо? Използват ли двигателите до крайен предел в състезателно темпо? Значи, отговора на въпроса е малко условен. По принцип имат 16 режима, но тези 16 режима на отделните писти биха могли да са различни. Тоест, подготовката на двигателя за дадено състезание в пряка зависимост от това на каква писта отива. Обикновено, разбира се, се използват така режими, които имат много пряко въздействие, примерно върху пестенето на гориво, върху изпреварванията, пак характеристиките на пистите. Знаете, че след Монца миналата година не може да се варира по начина, по който това се случваше в миналото с режимите на двигателя, да включиш в така много по-агресивен режим автомобила в даден етап от състезанието, след това да го върнеш обратно в съвсем различен режим на работа. Сега трябва да се използва на практика е един режим на работа в квалификацията и в състезанието. Не говорим за един от тези 16. Обикновено набора на тези полезни режими и добри режими е само няколко позиции. Естествено, може пилота да влезе в сейфти режим, т.е. да пести гориво, да работи с по-ниски обороти. Също това пак зависи от избора на цялостното конфигуриране на задвижващата система. Примерно Дани Кядо в Катар беше получил информация от неговия рейс инженер Том Стелърт, че има твърде висока консумация, трябва да пести гориво, и той пестеше гориво в много голяма част от състезанието, което става и с работата на цялата задвижваща система и с начина, по който той кара, и с промените, на които автомобил би могъл да бъде подложен, с диференциала, с спирането, с всички тези допълнителни елементи, които са под контрола на пилота. По принцип, може да бъде действително автомобил вкаран и в различен режим от този, който избран в събота, но този режим вече действително е за запазване на качествата на двигателя. А като отговор на втория въпрос, дали се използват в гранични стойности двигателите, по-скоро не. Особено с правилата за тази година, които изискват реално, без да се налага допълнителна смяна на двигател, на задвижваща система, да бъдат направени 7-8 състезания. Значи всички работят така, че да пестят ресурса на тези двигатели. Никой не ги натоварва на 100%. Може би в някакъв момент, дори примерно преди края на техния живот, както да речем беше Хамилтън в Холандия, могат да използват някой по-агресивен режим, просто за да потърсят как работи колата с по-висока скорост, по-малко гориво, да речем за квалификацията, и след това двигателя да получи повреда, но те все пак някакви данни успяват да вземат. Иначе разликата в скоростта, която има в събота в квалификацията, спрямо това, което има в неделя, виждате, че по някой път дистанцията е много голяма в една обиколка, идва най-вече от количеството гориво в автомобила, от използването на гумите в най-голяма степен. Просто тези гуми, които ти правиш две квалификационни обиколки в Q3, фактически не използваш в нито един етап след това в хода на състезанието. Дори да направиш някаква смяна, обикновено взимаш меките гуми, да речем, от Q1, както стана с Верстапен в Катар, нали, в финалната фаза на състезанието за най-бърза обиколка. Натоварват се максимално, просто след това не се използват, а разликата в това да имаш пълен и празен резервуар е много-много голяма. Просто винаги сме говорили, че примерно 10 кг гориво повече в резервуара на повечето писти осреднено означава 30 от секундата по-ниска скорост в една обиколка. Представете си, когато говорим за разлика от 95 кг в резервуара до 100, нали, зависи вече колко обиколки правиш, една или повече от една бърза обиколка в самия край. Зареждането на батериите също е от ключово значение. Така че там е играта, не толкова вече в режимите на моторите. Това беше
много интересно, но все пак все още на волана на Мерцедес, например, има 16 позиции на режима на двигателя, нека така да го кажем, тъй като той е малко по-високо, те са стратегии, използване, различно е, но все пак най-общо казано, това е отговор на въпроса. Благодаря за него, ще бъдем отново заедно скоро.